Здравейте! Днес се намираме на река Струма, по-точно в участъка в близост до село Бяло поле, до Благоевград. Тук през зимата доста големи количества риба избират тези участъци, за да зимуват. Доста е разнообразен релефа на дъното, има дълбоки ями с дълбочини 3,5-4, даже и над 4 метра. Има бързи участъци, разливаци. Това е едно типично скобарско място през зимата. Сега е месец декември. Водата вече е доста студена. Времето напоследък тези дни е много динамично, ту топло, ту студено. През зимата пасажите с скобари, муронажи, че дори и кефали, се групират на определени места. Това доста често е в близост до мостове, по които има често движение, било на хора, автомобили, влакове и така нататък, тъй като тук намират убежище най-вече от кормораните. Съвсем близо има бетонов център, който през цялата седмица дига доста шум, което плаши кормораните и респективно създава добри условия пък за скобарите и муронажите. Те избират тези дълбоки тук вирове, за да зимуват. Днес сме тук с Валентин Колев, който предполагам, че вече познавате доста добре, и с Боби. Той е причината ни е да дойдем тук. Той ни доведе и след малко ще го питаме да ни каже най-интересните неща за този участък на реката по това време на годината. Тук стартирах на риболова някъде около 10:30-11. Първите 2 часа и половина, ние с Боби и с баща му застанахме тук, където има един доста дълбок и тих вир. А пък Валю предпочита да пробва рибите малко по-нагоре в силното течение. Определено мога да кажа, че риболова потръгна доста трудно. Все пак Валю хвана 4-5 скобара, сравнително дребни. Аз тук разпънах уипа и също успях да хвана 3 скобарчета и едно муронашче. Като в началото започнах да ловя на 7 метра уип. Тук е много особено дъното. Всъщност не че е особено, ами просто колкото най-голямата дълбочина е в близост тук до този бряг, точно под краката ни. А навътре, колкото по-навътре влизаме, толкова повече изплетнява. В началото се опитах да ги ловя на една малко по-малка дълбочина. Ако тук дълбочината е някъде около 4 метра, пробвах на 3,5, както аз, така и Боби.
Нямахме много добър успех в началото, въпреки че се виждаха така скобари да проиграват напред-назад. Между скобарите хванахме едно-две мороначета, така на сравнително къса дистанция. Това ме накара да започнем да търсим рибите. Да почнем да търсим рибите на тази късата дистанция. Оказва се, че те са буквално в краката ни. При това положение ще имате възможност да видите един доста атрактивен риболов на късо, при който се хващат тези толкова борбени моронашчета. Не са особено едри, но за река Струма си е направо постижение да хванеш повече от 10 моронажа на дадено място. Ето, че тук вече хванахме доста повече от 10 и за радост това се случва съвсем накъсо. В хода на риболова ще ви кажа как стигнахме до това, какви тъкъми използваме, какви линии. Друго нещо много важно, което мога да кажа, е стравта. Стравта, за разлика от друг път, не е бял червей, а е жълъдов червей. Тези черви се съдържат вътре в жълъдите. Силните ветрове карат жълъдите падат по земята, дъждовете ги вкарват във водата, оттам и червите. И по този начин точно тези жълъдови черви съставляват естествена храна за моронажите. Разбира се, както за моронажите, така и за скобарите и кефалите. Доста е жилав червия, сега ще се опитам да хвана още една риба с него. Междувременно преценихме да не използваме захранка, а хвърляме само по малко бели черви тук отпред пред нас. Това държи рибите достатъчно активни и ги заставя да се въртят и да търсят храната си точно тук под живарник. Ето, че днес ставаме свидетели на един изключително интересен риболов. Един риболов, който се случва сравнително рядко по това време на годината, но все пак се случва. Днес, както видяхте, времето е много динамично, ту топло, ту студено. Освен това, температурата доста спадна. По едно време задуха направо ураганен вятър с дъжд. Всичко това явно оказа много негативно влияние по отношение на активността на скобарите,
Днес, право да си кажем, тук дойдохме основно за да ловим скобари. Оказва се, че те са, не са активни днес. Ловихме едва по 4-5 скобарчета на човек, нещо, което е крайно слабо. За сметка на това се оказа, че потръгна един много така приятен и динамичен риболов на муронажи, съвсем близо до брега. Реално ловиме с 4 метрови въдици. Това е върха на уипа с две части. Тъкъмчето е така доста финно. Използвам плувка 075. Утежнението от дропери номер 9 и номер 7. Повода е някъде около 20 см. Куката е номер 16. Астръвта 2 жълъдови черви. Друго, което мога да кажа, че релефа на дъното тук, както споменах преди това, е доста така интересен. Най-голямата дълбочина е тук под краката ни. Навътре изплитнява. В началото почнахме да ловим малко по-навътре, там където е с около 50-60 см по-плитко. Оказва се, че там рибата не желае да се завърти както трябва, поне муронажа. Муронажа стои тук в дълбокото, буквално под краката ни. Поради това се налага да се лови с много къси въдици и в този случай дългата въдица не е предимство. Другото интересно нещо е, че днес преценихме да не използваме захранки при този труден и тегъв риболов. Захранката всъщност е само бели черви, всъщност шарени черви. Дозата, с която захранвам, са 10-12 червия, които хвърлям малко нагоре срещу течението на реката, някъде на около 2 метра преди място, където ловя, тъй като дълбочината е около 3,5-4 метра и все пак, колкото и да е слабо течението, им трябва време на червите, за да стигнат до дъното. Разбира се, стръвта се движи по самото дъно, даже на моменти леко задържам с върха на въдицата хода на плувката, оттам се забавя и хода на стръвта. Муронажите понякога обичат този начин на водене. И е по-добре, когато контрола върху линията е така, да се каже, прецизен. Валю днес опита да лови, да направи един така, може да се каже, класически риболов в течението, там по-нагоре. Оказва се, че днес това не донесе кой знае какъв резултат, тъй като скобарите не бяха активни, а пък муронажите са тук в тихото. Това е всичко от нас за днес, приятели. Наистина времето се влоши много.
Дойдохме за сковари, оказа се, че са по-активни муронажите. Ловихме муронажи, но така е, особено през зимата. Няма как да бъдем капризни. Радвам се, че още един ден прекарахме тук край реката.